С много усмивки и празнично настроение отбелязаха Деня на земята в детското заведение Детски свят Враца. В организираното събитие участваха децата от 2-ра и 3-та група заедно с експерти от Природен парк Врачански Балкан. Празничната програма включваше стихотворения, песни, както и пускане на балони с послания за опазване на планетата. Малките възпитаници научиха как се изхвърлят разделно отпадъци, а с общи усилия успяха да засадят една бреза и един чинар в двора на градината. Празникът продължи с образователни игри, които малчуганите обогатиха знанията си за животните. Днес е много специален ден за нас. Всички знаем, че е Световният ден на Земята. Това е много сериозно мероприятие в целия свят. Може би най-големия така нерелигиозен празник в областта на екологията, на опазване на околна среда, на природата. Така че ние се опитваме с най-малките, с подрастващите, започваме винаги от тях. Ако можем да ги научим на някакво отношение към природата. Така че за този ден подготвихме някои неща. В смисъл, като за начало им показахме най-важното как се съди едно дървче. Смятаме, че колко по така детска възраст успеят да научат и да разберат колко е важно да съдиме дръвчета, толкова по-добре за всички. Оттам нататък подготвихме няколко игри. Много се радваме и благодарим на детската градина, че ни довери са на нас да сме част от тяхното тържество. Всичко беше така, мина добре, децата се забавляваха, което за нас е така може би най-важното. Антонов сподели още, че целта на игрите е децата да бъдат насочвани към наистина важните неща от заобикалящата ни природа и да ги осмислят въпреки крехката си възраст. Отбелязването на Деня на Земята дава настроението, дава основните им знания за това, че Земята трябва да се пази чиста, защото тя е нашата къщурка зелена. След края на празничната програма, детското заведение получи специален сертификат за организираната инициатива.